Здравейте хора, това е Илия, аз съм Мисля. Ходим, почиваме си. Да. Кажи. От Испания си прибираме. Пеша. От Нова Надежда се прибираме от Испания. Много кал тук бе, брат. 2-3 дена това не можахме да се държим телефона и тук в един тарче си държихме телефона. Днеска ще видим Узунджор какъв е то мръсен град. Много мирише на лайно. Да. Ама сега ще се приберем след малко в Любнец. Много е близо. Това може да чуваме пеша бе, брат. Да бе, това не е много далеч. Около 7 км. Да, 7 км. Като стане вечер, ние сме до там. Тренировка. Да, е така. Ама можеха? Да бе, заклевам се. И къде ще така ръбколи? А? Не да видим повече хора. Е, тук е един мръсен долен пенерак, дето ми се шапа. Чакайте да го поздравим. Чакайте да видим кой е той, ако не стане чул, направо ще ме го кажа. Не бе, брат. Где е стане това? Това е темко. Това е